И така, здравейте, хора, които ме гледате. Аз съм Potato или Potato, всеки клип Мишил казвам. Това е геймплей на играта Subway Surfers. Не е играл скоро, в смисъл на телефон съм играл. Но на компютър отскоро играя. Защото нещо ставаха бъгове, като се изтегна, можа да намеря. И ми правиха няма приятели и по-добре. Та да, отскоро играта няма да правя поредица на Subway Surfers, не мисля, че може да се прави когато да е поредица, защото всеки път едно и също. То няма голям смисъл от поредица на Subway Surfers. Това само ще направя един геймплей. Защото нямаше на какво да снимам. Защото си имаше, но... Това по-нататък. Няма още първия ден, както съм тук и аре... Тук Майнкрафт, не. Аз не правя така. Да, аз се блъскам така, аз съм професионалист, блъскам се точно така. Голям съм, но дори не знам как съм ги направил тези 40 000. Обаче на телефон съм играл малко по... не знам... по-забавно. Лично за мен. Не знам как го кажа. Няма точно. Аз съм си купил само... Купил съм си Франк, ето този герой, обикновения, това всеки го има, това бивало да се случва той. И това момичето с тето трябва да ти се паднат три шапки и така. Не съм много развит, но ония с радията, дето трябва да събереш 50. Ох, гадост. Ето трябва да събереш 50 радия, имам вече някъде близо 40 от тях. Да. А пък от китайките имаме 50. Тук трябва 200 да се бъде. Няма да правя поредица на Subway Surfers, казвам го се още веднъж. Няма смисъл. Наистина няма смисъл. Защото то всеки път едно и също, няма никакво разнообразие. Буснах се. Добре, ще си купа един Mystery Box. Ето сега ще видите кой съм включил. Този нямам пари. Тази. До този имам 35, от този имам 45. Съм имал от... този дето е най-гадния. Защо изобщо не кефи, дори не се стара да се даде. Ще купа един Mystery Box. В шапка. Аз вече имам сигурно 50. Айде ще купя едно такова. Имам много малко пари, защото ги изхарчих. Не за Франк, Франк си го купих още в началото. Тъй че... О, нещо ни беше заредил. Значи игра Майнкрафт, не е заредил. Ле. Това голям газар. Хем смъгниче, банкер. Видите как се вземат професионалисти с магнитче. Долавиш го до джоба на някакъв печага. И оп! Къде са ми парите? Изчезват. Като... сякаш с магия. Според обстоятелството беше и супер жалко. Но гледам много да не се легавия, защото... Кой иска да гледа човек, който вика каста бараби, аз съм газобран стояние 5-9 и това е клипа ми на Subway Surfers, който аз показвам как скачвам като професионалист. Просто никой съм сигурен, че не иска да гледат някакви леботи, дето ще струваш, ако ги гледаш.
Според мен. Не знам за вас. Някой път аз може да се правят клипове специално за Легавер. Клипове специално за Легавер. Това беше най-голямата постия, която съм изръсвал. Може да се правят такива клипове. Аз също си правя такива клипове. Те са правя на педофил. Ама не сега. В смисъл в клиповете трябва да са сериозни, в някои, които искаш. Пример си ги направя специално за леготи, за... Не знам, за... така после другите се смеят. Тогава се ли гавиш? Не, това нямаш как го направят. Тогава се ли гавиш, за да... се кефт хората. Мисля, от време на време няма лошо някоя шегичка, като да кажеш. Липото това е от главните неща. Така мисля. Според мен. В смисъл, трябва да се забавен за хората, че да те гледат. Аз не съм от Оле, видяхте ли как минаха, бе? Това, така никой не се мине. Mystery Box! Чувствам, че точно в тази игра сега няма да направя, ще направя една от 10 000. И ще умра. И това означава, че ще спираме клип. Че това е геймплей. Защото нямаше го. Аз много обичам да казвам неща, които не мога да вика. Не знам. Нали ви казах? Нали ви казах? Ако спаднат парички, аз съм медиум 1000. Преди сега ще купа едно лайно. Един хед става. Искам една монета да събега. Опа! Събрах 2. Гадост. То джетпак е супер странен. Не знам защо. Ми е странен. И още един джетпак. Всъщност това е хед стар, не е джетпак. От него не печелиш нищо освен точно. Кога напах 10 000, бе? Вече 12. Ховербордовете са ми в излишък почти вече. Имах 100 и няколко, вече са едва 40. Ами аз от всяка игра хъба минимум 3 ховерборда, какво искат? Няма как стане. Mystery Box! Тук ако имах магнит, щеше да пада кеф. Такъв кеф. Ще да събера 10 монети повече. Баси кефа. Ама да, нещо ми плъзна мишката. Ако не бях пуснал ховерборда, нямаше да се блъсна. Скейтборд. Hoverboard, a.k.a. Гладните бутуши. Аз и в двата случая щях се забия в храст. Гледайте, бе, теб! Бутуши супер гадни. Да, не било. Това ми е за този клип, този геймплей на... Мало гадне, ще се разкашлях. На Subway Surfers. Надявам се да ви е харесал. И да, ето, гледай го това акробат. Аре.